Здравейте и добре дошли в първи епизод от нашия дългоочакван подкаст, посветен на мода "Как да бъдеш". Заедно съм с модния консултант Валентин Стоянов, с който днес ще си говорим за модните тенденции, които да очакваме през 2025. Валю, здравей! Добре дошъл! Здравей, Антония! На мен ми е много приятно да бъдем заедно и най-накрая да го направим този прословут подкаст. Точно така. Време без. Сподели малко на хората какво да очакват от него. Общо взето ще говорим за модните тенденции през 2025 година, както и подробности за модата в по-общ план. После да очакват и още горещи теми. Добре, Валю, говорим за мода. Кажи ни от колко време се занимаваш с мода, как избра точно този бранш? Общо взето с мода се занимавам още от далечната, така наречена 2014 година. Реално модният бизнес избра мене. Малко като по филмите, в американските филми стана точно. В Инстаграм публикувах много статии, много снимки, много дрес-код. И един от големите пиари в България като цяло и единствения дизайнер, който е подкрявал ревютата на Пак Урбан, нали, български, ме покани на модните награди 2019 година. И той от повече от 30 години го провежда, тогава беше 25-та година. И бях първия, който взе 2 награди от тогава в една категория за мода, иновативен мъжки стил, както и модна фотография. И оттам всичко тръгна. Работех в луксозни бутици, включително и на Съборно в София, и във Варна съм работил. И естествено и като персонален моден консултант. Имаш опит. Да. Супер. Значи можем да му се доверим. Добре. Можеш ли тогава да ни разкажеш за тенденциите, които да очакваме през 2025? Общо взето, най-накратко, отново се връща на мода зеления цвят като тенденция, но този маскиновия зелен цвят, който е специфичен. Но все пак хората трябва да имат и представа, че тенденцията не означава задължително, че трябва да бъдат с него. Трябва да усетят цветът преди това и стилът. Добре, а нещо друго? Нещо друго като цветове, най-вече се набляга на зеленото, сивото и черното. Отново пак, черното винаги е на мода, както и бялото. За дамите се очакват отново да се възвърне класиката с рокли, дълги рокли, вечерни, както и ежедневни, но повече към вечерните. Нали, това вече е зависата мода. При мъжете отново се забелязва това, че се връща на мода пак костюмите, нетипично класическите, по-широки кръчони, спортно елегантни сака. И дори в някой тип моди, нали, така да го кажем по-разговорно, в френската мода се забелязват и свитери с сака, което вече го правят и американските, но като цяло в Европа французите са първите, които го направиха. Супер, много интересно. Добре, очакване най-интересна година в това отношение. Всяка година има нови модни тенденции, които излизат. Как да поберем всички модни тенденции в гардероба си? Това е изключително сложен въпрос, особено ако искаме да ги следим до края. Трябва да се приготвим поне едно, да кажем, без превеличение, 100 квадрата гардеробно помещение, за да може да го съберем. Но винаги има варианти, но за тази цел трябва да има истински персонален консултант или дори в магазините, които предлагат да са оторизирани консултантите, за да могат нали, да обслужват най-добре клиента и самия човек да усети тенденцията спрямо бюджета, който разполага и спрямо това, което работи, върши ежедневието и прочее. Добре, според теб, можем ли да комбинираме всяка една тенденция? Да, може. Може. Имаме. По принцип може. Това никога не е излишно, ако мога така да се изразя. Но реално може да се комбинира, но трябва да се внимават цветове, концепция и прочие стилове.
Нали, има и универсални стила, има класически, има и мултифункционални. Разликата от мултифункционалните и универсалните е много малка, но това може да го теми за друг подкаст. Все пак Добре. хората да ги държим във времето и малко под напрежение. Ти спомена консултант. Човек, който, например, иска да си го направи сам. Може ли да си го направи сам? И как точно да си подбереш дрехите, така че да знаеш, че една с друга ще си отиват спрямо новата тенденция? Това е интересен въпрос. По принцип, всеки човек, ако е достатъчно любознателен, може да направи някакви базови сравнения. Зависи първо от човека, дали е екстравагантен, дали е класически, дали е спортен, дали обича да комбинира. И на база това трябва да прецени кое за него е най-удачно. Примерно, ако носи най-много червено, малко е агресивен цвят, но ако носи червено, трябва да спазва тази гама и спрямо телосложението и лицето и каква работа работи, нали, естествено, оказва се влияние. Но пак, как да казвам, трябва човек да е малко над средното ниво запознат с материята, за да може да го направи наистина качествено. Заради това е работата на консултантите. Но реално консултанта, всеки един консултант може да свърши някаква работа, но разликата от по-бюджетния клас и по-висия, че в по-висия, по принцип, не са случайни консултантите и могат да дадат съвет. Сега, може и човек предварително да си намери персонален консултант, който да не е ангажиран към даден бранд в интернет, но може да попадне на риска на някой, който просто се е написал. Се нарича така, всъщност. Да. Има разлика от това човек, който е завършил мода, нали ще го казва в по-общ план, завършил мода, или човек, който е признат в модата. Едно е да имаш награди, които са признати не само в България, и на международно ниво, като моите. Съвсем друго е човек, който е излязъл вече с някаква диплома и вече мисли за голямата работа. Оттам е много голяма грешка и заради това виждаме това, което виждаме по улиците, криворазбраната мода. Добре. Тук имаме доста теми, които да обсъдим. Така ли, иначе имам доста въпроси вече към теб. Тъй като споменаваш по-бюджетно и по-ниско бюджетно. Да кажем, например, че повечето хора не могат да си позволят, например, да пазаруват в висша мода магазини или по-висок клас. Все пак би трябвало да могат да изглеждат добре. Какви съвети би могъл да им дадеш? Човек трябва да има база, която е от един цвят до 3 цвята е позволено. Нали, това е в строго класическия вариант. Нали, бяло, черно и може да се комбинира дори с тъмно-зелено за обувки като аксесуар, който да бъде като акцент, който да бъде малко по-свежо. Примерно. И всъщност отговаря на тенденцията. И отговаря. Да, винаги го казвам. Няма как човек да работи. Професионално изкривяване. Да. Общо взето е това. Нали, хубаво е човек, когато иска да бъде в тенденциите, както бяхме говорили, да има поне един акцент от тенденцията. По този начин той е в тенденцията без да прекалява, без да си нависява бюджета. Също време, ако може да се позволи, друга тема и друг разговор, естествено. Ще имаме. Да. Тъй, че да, има варианти. Добре. Говорейки си така, всъщност аз искам да задам и друг въпрос. Всъщност, необходимо ли е да следваме всяка тенденция всяка година? И защо? По принцип не е задължително. Нали, човек е свободна единица, може да прави каквото си пожелае във всяка една сфера. Аз като консултант, който и работи за това, нали, ще кажа задължително да следва, но ще кажа да следва без да прекалява. Ако нали, човек не е толкова владен във външния си вид, нали, естествено може да пропусне някоя тенденция, така да го казвам. А защо не трябва? Би казал така, че ако постоянно следва тенденциите, има една опасност човек да се загуби идентичността си. И там е тънкият момент.
И както говорим за тенденциите, ми идва и на ум веднага, нали, да кажа, че има разлика от тенденция и мода. И заради това човек трябва да бъде преди всичко. Другото название на мода е стил, да бъде стилен. А как да сме сигурни, че изглеждаме добре, че избираме неща, които наистина ни отиват? Защото, например, аз не бих следвала тенденция, в която смятам, че няма да изглеждам добре. Това е въпрос, който е леко хлъзгав, бих казал, защото ще го каза така, всеки си има своите представи, нали? И оттам идва това цялото разминаване. За да е сигурен човек, наистина трябва да се добри на професионалист. Проблемът е, когато хората са свикнали, нали, най-добрата приятелка, най-добрият приятел, на него му харесва и той се поддава и има едно влияние, което не е професионално. Заради това са професионалисти. Нали? Човек трябва да първо да може да наделее себе си един вид, да даде възможност на човек, който се занимава с това да спрямо лице, физика и прочее да те определи кое е най-добро. И спрямо тези варианти да разбере кое за него е най-добро. Защото човек сам, колкото и да се гледа в огледалото, няма как да се преоткрие напълно. Просто няма как. Съгласна съм, но това много противоречи според мен на много българското разбиране, че българин разбира от всичко. И е много трудно човек според мен да се пречупи понякога. Не е сериозно. Не, така е. Просто България наистина е много трудно. Казвам го и от опит. Нали, те подбират и чини, нали, масово. Естествено. И те като няма как да бъде друго. да, за здравето, същата работа, да го кажем. И, нали, има една поговорка британска: не съм богат, че да си купувам евтини неща. По-добре е да има едно нещо, но да е качествено. Проблема на българина наистина е това, че си мисля, че разбира от всичко. И ако разбира от всичко, защо примерно не работи всичко, а работи само една работа? Нали? И този елемент. Тук може да се поспори, защото извън работно време правим много друг неща. Така да, аз не исках да го връщам в това, разбира се, че това е нещо лошо, просто това е част от нашата психология. Така е. И народопсихология, по-правилно да се изкажа. Но добре, това е във връзка много и с това, което сподели за криворазбраната мода. Моля те, сподели малко за това. Какво представлява това? Какво бъркаме? Какво е криворазбрано? Като цяло това е доста обширна тема, но най-базово, нали, разбираемо да го кажем, хората бъркат тенденция с мода, висша мода с стил и стилът го бъркат с тенденцията и ги слагат горе-долу на една линия. Точно там е грешката. Тенденцията е цвят, модел, който се набляга за годината като връхна точка, да го кажем, нали, по-простичко. Но това не е модата, а това е част от модата. Всяко едно нещо, дори да вземем най-елементарен пример. Едни дънки, които са направени от 60-те и дънки, които са направени сега 25-та година. Разликата е в материята, може и кройката вече да е най-съща, цветът е малко по-различен винаги, но реално всичко това, през което е минало през годините, е мода. И всяко едно нещо е, всяка една година тенденция. И ако хората казват, че то няма разлика, защото просто кройката е една и съща, примерно, това вече е грешка. И това е началото на криворазбраната мода, така наречена. Добре. Ти сподели други две точки. Висша мода и стил. Да. Разкажи ни малко и за тях. За да сгубим цялата картина. Да сгубим, наистина. Висшата мода са брандове, които са по-скъпи. Да говорим за цени в левове, примерно да кажем, от грубо в България, което се предлага за висша мода, от 1000 лева нагоре. Нали, средно на най-бюджетен артикул. Артикулите говорят професионално, дреха, модел. Това е висша мода. Нали, в смисъл да платиш за нещо качествено.
Макар че е спорно за някои висши модели, нали, какво е качествено, но това е друга тема. И там има елемента, който и, нали, да се върнем отново към криворазбраната, защото те казват, защо да купувам оригинал, когато има менте, което е по-добро. Това е тънкият момент, който е малко противоречив, защото наистина има, за съжаление го казвам, ментета, които са по-добри от оригинал. Но това е рядко. Слава Богу, но все пак се среща. Стил какво е? Стилът е да знаеш спрямо това как изглеждаш тяло, спрямо начинът ли на живот и да го облечеш в дреха. Чудесно. Тоест, ако трябва да ги подредим, стилът е нещото, което би следвало ние да знаем за себе си, за да можем да преценим коя тенденция и как бихме искали да я следваме. Висшата мода е съответно дали можем да си я позволим или не и дали е важно за нас, съответно, и отговаря ли на нашия лайфстайл. И модата е всичко това, което се случва от началото до края на тази верига. Добре. Така да го кажем, събрано. Споделяйки последното нещо относно фалшификатите и оригиналите. Добре, когато един човек влезе някъде, как да разбере дали наистина си купува истински артикул, както ти го нарече, или фалшив? Сега, по-скъпите брандове, те си имат баркод, който отговаря и може да се сканира веднага. Сега, някои скъпи брандове, те нямат баркод, не се сяра с камерата веднага да го провериш, те имат цифра. Въпросът е, че човек трябва да знае артикула и спрямо цифрите може да го намери дали е оригинал или не в интернет. И ако излезе официалния сайт, т.е. това е оригинал. Другото е печата, нали, някои брандове, нали, вече дават и печат към тях, сертификат. Но дори вече в по-бюджетните го има това, не навсякъде, но го има. Дори в така популярната испанска група, която всеки пазарува в моловете, те си имат серийни номера. Спрямо серийния номер може да го видиш дали е наистина оригинал. Т.е. да си покаже сайта. Значи, много е важно да се държи на оригинал по принцип, защото, както всеки казваме, нали, бъде оригинал, не е копие. Същото е с дрехите. Ти ако си вземаш менте, а пък говориш, че си оригинал, няма връзка, нали? Това е ментално, това е всяко ниво. Но първо трябва да имаш съзнанието да го правиш. И на база това вече се изгражда. България тепърва започва да се изгражда нещо. Поне за моя скромен опит, който имам. Има какво още да се учим в България, естествено. Но има надежда. Супер. А според теб един последен въпрос, който искам да ти задам, който може би е тотално не в темата. Но България е била известна с добрата си конфекция. Не знам доколко висша мода ти вече ще кажеш. Но какво е бъдещето в това отношение? Мислиш, че има бъдеще, понеже казваш, че има какво да бъдем производители, има ли? Има. А реално на някои дори от висшите брандове на световен мащаб, включително и както и скромен ми клъч тук, се сият в България от официално. Просто не всеки завод се казва кой е, къде е. Има бъдеще. Има полза. Аз бих насърчил дори българските брандове да се повисят качеството, начина на изразяване, защото е важно. Защото гледаме българските брандове, не гледам само чуждите и за чуждите, който работя, но бих казал така, ние можем, но трябва да поработим върху това първо да изградим начин на мислене и култура, която е сходна на най-доброто, което вече го има. За да имаме истинско бъдеще. Защото реално
Ние културата първа някаква изграждаме. Преди българската мода, по времето на Втората световна война, е била съвсем различна. Е много добро качество. Именно с това питам, да. И не знам дали знаеш, но дори за добро или за лошо, някои от униформите на немска нацистска Германия са шити в България, което се води най-добро качество. А в момента най-доброто в Европа е Германия. Макар, нали, като производство, но реално тенденциите и водещите сили са Италия, Франция, Англия, нали, за Европа, като топ 3. Да. Има върху какво да помислим. Благодаря. Няма защо. Когато е началото на годината, поставяме цели, стремежи и мислим за неща, които искаме да постигнем през нея. Последното нещо, за което говорихме, може би е път, който да мислят нашите производители и пожелаваме им наистина такъв успех на голяма сцена. Това беше всичко от нас, от нашия първи подкаст. Останете с нас и се абонирайте за канала за повече такива видеа. Чао и от мене.